дисциплините надпревари в България и в света се радват на изключителна популярност сред широк кръг аудитория. Любителите на автомотохобита стават все повече и дори в не чак до там напрегнатите състезания успяват да открият неповторима тръпка и емоция. А писта Дракон в село Калояново вече е утвърден притегателен център за всички автомотоманяци и традиционно е домакин на редица надпревари. Отново сме тук, за да проследим финалния трети кръг от шампионата Time Attack, естествено сред верните зрители и с подкрепата на Христо Стоилов, собственик на писта Дракон. В дисциплината тази година трябваше да се проведат още няколко кръга в страната, но поради ред причини се състояха общо 3. За тези и други промени относно състезанията през годината, както и финалния трети кръг от шампионата от Искрен Иванов. Тази година се оказа доста проблемна спрямо кръговете. По план трябваше да има до 7 състезания. 4 от тях отпаднаха поради различни причини, но Дракон и Видин така се успяха да се задържат и все пак да се проведат състезанията. Регламента. Автомобили са разделени на 2 групи, улични и модифицирани. Всяка група вече разделена на 3 класа според кубатурата на двигателя на всеки автомобил. До 1600 кубически сантиметра, до 2 над 2000 кубически сантиметра. Днес на давния ден как ще карат участници? Ами вече приключиха свободните тренировки за тях. Останаха да минат през финалните сесии. Всеки един клас от 6 разполага с 2 финала. Финал 1 и финал 2. В финал 1 всички записани участници в класа разполагат с 15 минути общо време сесия, в която всеки от тях може да излиза на пистата колкото време и пъти иска и да кара. И след приключване на 15-минутната сесия виждаме кои са най-бързите петима според времената и те се класират за финал 2. Финал 2 вече е с продължителност само 5 минути, времената им се зануляват и вече който е най-бърз в финал 2, той става победител в класа. Колко участника се включва в финалния кръг? 60. Точно. Можеш ли да направиш една равносметка спрямо трите състезания, които изминаха през тази година? Ами, мисля, че това е най-много участници има. Да, в първия кръг имаше 50 и няколко, във втория бяха по-малко. Не съм сигурен точната бройка. Като цяло годината е доста слаба за шампионата. Усеща се от всякъде това нещо. Но е хубаво все пак, че последния кръг, като за завършване, има повече участници. Явно поради дългата пауза, която не е имало състезания, не са карали, доста хора така изявиха желание. Какво да очакват любителите на тази дисциплина за следващата година? Ами, за момента абсолютно нищо не мога да кажа. Твърде вероятно е, поне в мое лице, тази дисциплина да спре да се провежда. Вероятността е много голяма, но все още не е на 100%, за да мога да го заявя твърдо. Предполагам, че може би в рамките на не повече от месец ще стане ясно. Какво зависи провеждането на едното такова състезание? От много неща. Единият фактор, разбира се, са финансите. Друг фактор е време и дали в което да може човек да се занимава с това нещо. Така че комплексни са нещата и просто трябва да се направи една добра преценка, дали е възможно да продължи това нещо да съществува. И така, нека припомним. Класовете са стрит и модифицирани, както разбрахме преди малко, като съответно всеки от тях е разделен на други 3. В събота всички класове от група стрит правиха по 2 свободни тренировки, които са общи за цялата група, т.е. автомобилите от трите класа S1, S2 и S3 караха заедно. Всяка от двете свободни тренировки без продължителност 60 минути. В неделя участниците разполагаха с една свободна тренировка, но отделна за всеки клас и с продължителност 10 минути. Финалите в група стрит се проведоха по схема финал 1 и финал 2. В първият участниците карат на пистата 15 минути, в които се борят за най-добро време, а във вторият най-добрите 5 времена от финал 1 карат още 5 минути, за да се определят победителите в съответния клас. Финалните гонки в дисциплината Time Attack продължават. Предстои да наблюдаваме трите класа
класа при стрит автомобилите. Стартира клас S1, финал 1 на клас S1. 7 участника имаме в този клас. От тях само петимата най-бързи ще продължат в финал 2, с което ще определят и крайното подреждане за класа. Малко повече от 6 минути до края остават. Първо време номер 5 Георги Марински, 58 секунди, точка 137 хилядни. Само на 104 хилядни изоставане зад него за сега. Втора позиция за номер 76 Йордан Совчев. Трета позиция за номер 41 Кристиян Тодоров с доста сериозно изоставане, секунда и 8, близо почти 9 десети. Но пък само на 39 хиляди зад него е четвъртия, номер 667 Иван Владимиров. Георги Марински с номер 5 подобрява още своето време. 57.787 увеличава предината си пред Йордан Славчев на 454 хиляди. Остава по-малко от 4 минути до края. За момента двамата, които не се класират за финал 2 са номер 222 Димитър Минчев и номер 80 Пламен Парванов. 2 минути остават до края на финал 1 в клас S1. Току-що номер 76 Йордан Совчев намалява разликата спрямо първия Георги Марински на 375 хиляди, остава на втора позиция. Малко повече от минута остава до края. Номер 5 Георги Марински подобрява още своето време. 57.525. Предната му вече пред втория Славчев е 637 хиляди. Вече тече последната минута в финал 1 клас S1. 10 секунди до края. 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Финал. Времето за финал 1 изтече. Очакваме автомобилите да финишират, за да можем да обявим и кои са петимата участници, които се класират за финал 2. Първи финишира номер 76 Йордан Совчев. Не подобрява своето най-добро време. Остава на втора позиция с време 58 секунди 162 хиляди. Изостава на 637 хиляди. Зад първия номер 5 Георги Марински. Финишира и номер 222 Димитър Минчев. Остава на 6-та позиция и той е първият, който не се класира за финал 2. Очакваме номер 5 Георги Марински да финишира всеки момент. Бавно идва към бокса, финишира, да. И остава на първа позиция съвсем нормално, при положение, че неговите конкуренти вече са се отказали от бързи опити. И така вече можем да кажем и кои са петимата участници, които се класират за финал 2. Първо време номер 5 Георги Марински, второ време номер 76 Йордан Славчев, трето време за номер 667 Иван Владимиров, четвърто време за номер 41 Кристиян Тодоров и пето време за номер 46 Ростислав Петков. Двамата, които не се класират, са номер 222 Димитър Минчев и номер 80 Пламен Парванов. 40 секунди остават до началото на финал 2 в клас S1. На пистата ще излязат петимата класирали се номер 5 Георги Марински, номер 41 Кристиян Тодоров, номер 46 Ростислав Петков, номер 76 Йордан Славчев и номер 667 Иван Владимиров. Едно. Начало. Начало на финал 2 в клас S1. Първите бързи обиколки побежда номер 667 Иван Владимиров, 58.305. Втора позиция се доставя на 254 хиляди за номер 76 Йордан Славчев. Номер 5 Георги Марински с първа обиколка за 1 минута, 0 секунди и 230 хиляди. Ростислав Петков номер 46 с проблеми своя автомобил. През това време номер 5 Георги Марински излезе на втора позиция, се остава на 652 хиляди зад лидера Владимиров, номер 667, третия номер 76 Йордан Совчев, четвърти номер 41 Кристиян Тодоров. Остава една минута до края.
Иван Владимиров, а първото място превзе Георги Манински. Доста висок адреналин. Отначало тръгнах, допусна грешка първата обиколка. Последствие във втората обиколка имаше проблеми колега, който се състезаваше малко. Се наложи да върна газта и вече четвъртата обиколка просто нямаше на къде да хода, нямах друг избор, скачаш на педалите и така. Това е за финала. Квалификацията в общини пак беше дълъг, бързи, бавни обиколки. Просто самата кола, тя си е стрит, улична кола. Не може да издържи дълга серия от обиколки на максимално натоварване, затова трябваше да ги редувам бързи, бавни. И така, успях да постигна време. Радвам се, че тази година колата е конкурентна. В общини вече 4-5 години се състезавам както се организира формата, но за първа година съм с такава конкурентна кола и се радвам, че постигнах успех. Тази година не успяха да се проведат предвидените кръгове на Time Attack, но 3 от тях станаха факт. Във всички ли се включите? Във всичките се включих. Първия кръг със същата кола, която имаше доста тръски задялане, най-меко казано, имаше доста неща да се изчистват. Във втория кръг във Видин бях с ежедневната кола. Пак доволен съм от резултата, съжалявам, че останаха толкова малко кръгове. И хубаво ще да бъде да има повече кръгове, но колкото толкова сега. Радвам се, че станах първи. За мен адреналина е висока. Радвам се. Секунди остават до началото на клас S2. 5, 4, 3, 2, 1. Начало. Сесията вече започна. Първи на пистата влиза номер 36 Георги Йовчев. Автомобилите в клас S2 вече са на пистата. Васил Деспотов, 56 секунди 996 хиляди. Много близо до него обаче на 133 хиляди изоставане е номер 36 Георги Овчев. Трети на повече от секунда е номер 62 Ваня Цвятков. Четвъртия номер 67 Станислав Колев. Петата позиция за номер 33 Христо Стоянов. Съвсем близо зад Стоянов обаче на 11 хиляди е шестият номер 85 Станимир Станчев, който също има възможност да влезе в топ 5 и да се класира за финал 2. Седмият е номер 86 Емил Старалиев с изоставане от близо 9 десети зад петия. И на 8 позиция номер 999 Георги Арнолдов с изоставане на почти 6 секунди зад петия. Да тече последната минута, промяна в класирането няма. Първо място Васил Деспотов, втори Георги Йовчев, трети Ваня Цвятков, четвърти Станислав Колев, пети Станимир Станчев. 30 секунди до края. Начало на финал 2 клас S2. На пистата излизат и петимата класирали се. След първите бързи обиколки на първа позиция номер 36 Георги Йовчев, 56.773. Втора позиция номер 44 Васил Деспотов, изоставя на 90. И трета позиция номер 62 Ваня Цвятков, изоставя на почти 2 секунди. Четвъртия номер 67 Станислав Колев, 2 секунди и половина изоставя. И петия номер 85 Станислав Станчев, изоставя на 2 секунди и 70. Вземем се до края. Във вторите бързи обиколки Георги Йовчев не успял да подобри времето си. Остава обаче на първа позиция, защото Васил Деспотов подобрява своето време, намалявайки разлика до 480 хиляди спрямо първия.
Трети опит за участниците и Йовчев и Деспотов не подобряват. Започва вече да тече последната минута. На трета позиция обаче влиза номер 85 Станимир Танчев с изоставане от секунда и 9 десети зад лидера, само 24 хиляди зад него е номер 62 Ваня Цятков. 30 секунди остава до финала. Да видим някой от участниците дали ще успее да влезе в още една бърза обиколка. Единствено шанс за това имат лидерите Йовчев и Деспотов. 5 секунди. 4, 3, 2, 1. И двамата успяха да влязат в бърза обиколка, като Деспотов подобрява още своето време, намалявайки разликата до 416 хиляди. В същото време Ваня Цятков финишира и излиза на трета позиция, изпреварвайки с 304 хиляди номер 85 Станимир Танчев. Пети остава номер 67 Станислав Колев. Остава да видим първите двама как ще решат спора за първото място. Йовчев не подобрява, Деспотов подобрява, но остава втори само на 80 хиляди зад Йовчев. Клас С2 третото място остана за Ваня Цветков. Втори се нареди Васил Деспотов, а първото място зае Георги Йовчев. След трите проведени кръга по Time Attack ти стана и вице-шампион. Разкажи ми как протече битката днес за теб. Ами, днеска се надявах всъщност да стана шампион, но малко не ми достигна на квалификациите една точка, както тук що разбрах от Искрен. Но битката беше много вълнуваща, просто още ми трепят краката. Така да се каже, нищо, че карам вече сигурно 5 години. Вълнението винаги си го има. Каква беше причината, за да не успееш да спечелиш? Ами, може би не бях достатъчно подготвен, просто времената, които давах вчера, беше малко по-хладно и разчитах, че ще ги повторя със спокойствие, но не можа да си повторя времената. Може би беше по-горещо и много по-рано ми прегряха гумите. Това според мен беше причина. Кой от трите кръга, проведени през годината, ще запомниш? Трите ще ги запомня, реално. Третия най-много ще го запомня, със сигурност. Това ли бе най-силното ти участие? Да. За момента това ми е и личен рекорд като време и като позиция и друг път съм имал първа позиция, но не е често. Това ще е най-запомнящата се за сега за мен, може би. Следва финал 1 в клас S3, който е последен за стрит автомобилите. Остава 2 минути до началото на финала в клас S3. 15 секунди. Пет секунди. 4, 3, 2, 1. Начало. Финал 1, клас S3. Първо време номер 320 Иван Атанасов, 55.905. Почти половин секунда изпреварва номер 71 Пълн Петров. Трето място номер 87 Штилян Йовчев. Завъртане на номер 71 Пълн Петров преди малко. Остава той на втора позиция, но разликата вече е по-малка, 154 хиляди остава зад лидера номер 320 Иван Атанасов. И току-що номер 71 Пълн Петров излезе на втора позиция с предна половин секунда, 55.410 е неговото време. Продължава Пълн Петров да подобрява времето си, 55.390, принасял вече 515 хиляди. Времето остава до началото на финал 2 в клас S3.
300, номер 71 Павел Петров, номер 320 Иван Атанасов, номер 87 Стилян Йовчев, номер 25 Рангел Гаджалов и номер 55 Павел Марински. Този, който отпада, в този клас е номер 40 Юлен Георгиев, който няма право да участва в финал 2. 15 секунди до началото. 5 секунди. 4, 3, 2, 1, начало. Стилян Йовчев с технически проблем не взима участие в финал 2, а след първите бързи обиколки на първа позиция номер 71 Павел Петров 56.156, на половин секунди зад него номер 320 Иван Атанасов, трето място номер 25 Рангел Гаджалов и четвърти номер 55 Павел Марински. Павел Петров не подобрява времето си, но Иван Атанасов се доближава само на 28 хиляди от него. Също не успява да подобри времето си, той също влиза в последна бърза обиколка, 30 секунди остава до края. 10. 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Финал. Финал за номер 71 Павел Петров. Отново не подобрява времето си. Да видим. Последната дума ще има Иван Атанасов с номер 320, ще успее да измести и да грабне победата. Не успява, също по-слаба обиколка за него. Финишира и Марински на четвърта позиция. В клас С3 трети се нареди Рангел Гаджалов. Втори остана Иван Атанасов, а първото място е за Павел Петров. Победител в клас С3, очаквана ли беше тази победа с теб? На фона на целия сезон и подобренията, които направихме с сесия АГГ по колата в последния кръг, очаквана беше победата. Как премина от преварата днес за теб? Тежко ли беше битката? Успорвана беше, но както казах, на фона на очакванията и подобренията, които направихме, дадоха резултат. Цяла година състезание, по-скоро 3 от състезанията. Днес е... Много от състезанията и на двете съм първи. В първия кръг тук на Драко и този кръг. Първи няма възможност да участвам. Сега предстои да се включиш и в модифицираните автомобили. Стрит, но ще участваме и в М3. Вчера в тренировките съм с трето време. С стрит кола. Останете с нас!